Аз може би съм малко закъснял и преди мен те е целувал някой. И аз целувал съм, но проумях. Ей, тъй било е, докато съм чакал да ме подпалиш с поглед на жежен. В прегръдките на монотонна зима завоевател сякаш ти дойде. Видя ме, победи ме и отмина. Отмина. Дойдоха дъждове и покрай мен, разпалени огньове угасиха, но като звяр фатално наранен, аз шепна името ти тихо, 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 тихо. Ще доживели до пролета. От глупост се срамувам, че съм влюбен, презирайки приждащия сняг. Се моля в теб да се загубя, в теб да се загубя.